Айде да отговориме на коментарите. Какво се случва с мъжките? Защо ги гледаш? Дай ни мъжко да ядеме. Какво ще ядете, бе, хора? Айде излезнете от филма, бе. Това са животни, които са изчезващ вид. И изобщо вие нямате достъп до такива животни. Какво ще ядете, бе? Какво се случва с мъжките? Я кажи. Хората пишат, че ги ям. Така като гледам, бая съм те изял тебе на една година. Няма ли косъм? Те има ли с по-голям косъм? Да, 5 годишни пръчове може и да имате с по-голям косъм, не го отричам. Никога не съм казал, че други хора нямат животни. Напротив, имат много хубави животни. Но няма да влеза да коментирам и да злобея на хората в лайфовете. Радвам се, че има животни и че се отглеждат. Но да ми пишеш, че нямат косъм, ай стига, моля ти се. Не ми говори глупости.